И здравейте хора, ние сме Riz Gamers и днес ще правим видео на Anime Vanguards. Тази игра е игра в Roblox, която е безплатна, може да си я свалите, да я видите. И за сега ще играем Infinity на нея, за хората тук не са запознати. Тази игра е Tower Defense Simulator и имате такива герои, с които се бият. Ето сега ще ви покажа. Това е един от най-силните юнити, казва се Годжо. И всеки от Mythic нагоре може да се еволюира до Secret, Vanguard и подобни. Легендарките и надолу не могат. Имате чаленджи, с които взимате звезди, които ви позволяват да еволюирате героите и специални материали, които се взимат по определени начини, за да могат да се еволюират. Ето, както можете да видите, с всеки апгрейд на него му се променят атаките. Сега вижте как на този е на едно като синя, а на този прави лилаво кълбос, което удря и бие демидж на енемитата. И в тази игра има стат трансфери, които се намират при апгрейдовете. Можете да ги намерите, има такъв сектор в лобито. И там, когато роните, има S, A, B и C и един, който е най-силния. Аз му викам лично китайския символ, защото буквално така изглежда, който ви дава много бустове на демидж, на рейндж и на бързина. И така. Ето, както можете да видите, този бие с едно като червен лъч. И така, като цяло играта е доста простичка. Има и трейд релове, които ви дават съответно повече демидж, повече рейндж и по-бързи атаки. И има и други, които са като много редки, като най-редки от тях се казва Монарх, който може да призовете по един герой, но този герой ще бие много демидж. Ето сега ще максна един от моите най-силни герои. Само да го нацеля. Лично според мен той е един от най-силните ми герои. Той е Годжо, който се изиска доста неща да се лайкне. И както му видите, той бие по 42 000 демидж. С ето тази атака, както можете да видите, на пълен рейндж бие му атаката, да ме удря всички в рейнджа и има специално ability, което се казва Unlimited Void. И сега ще го пусна, за да видите какво представлява. Ето, сега го пуснах. И това представлява Unlimited Void. Енемитите спират и той бие подвойно повече демидж, както можете да видите. Сега. От тези трейдери лоловете да знаете, че аз имам 2 солара и 1 деда и никой от нас няма монар. Да, този монарх е най-силният от тях, е много рядък, има 0,1% шанс да ви се падне. И да, като цяло играта е лично според мен е доста готина. Както казах, може да си я видите в Roblox. Anime Vanguards играта се казва. И можете да намерите можете да видите играта и да видите, има чаленджи, които ви дават съответни неща за еволване. Еволвовете са от Legendary нагоре, така да е, от Mythic можете да еволвате митици, експлозиви, секрети и мисля, че само тези. И като ги еволвате, съответно стават по-силни, които си искат съответни неща за техният еволв, като звезди и подобни.
има и специални неща и специални абилитита към всеки герой. Не всеки герой има специално абилити. И като цяло играта е простичка. Има босове, преди имаше два боса, обаче те ги махнаха и сега има само един. Надявам се да го върнат, защото има един герой, който се иска да се мине този евент, за да му вземем нещата, за да се еволюира и да стане по-силен. А без този бос евент той няма как да се еволюира и да стане по-силен. Дени, да знаеш, че имам Special Ability-то. Кое е Special На Ability? Арчера. Ами това, на Арчера. С мечовете, дето падат от... Моята Сейбър има, когато удари, ето тук можете, от тук когато има юнит пас и кликнете, можете да видите, има специални неща. Ето, примерно, моят, ето сега като я апгрейднем, има Repulse Enemies, което мисля, че значи, че ще, когато удари и връща NPC-та назад, за да и дава бонус време за атака на другите NPC-та. И така. Играта е простичка, както вече казвам за трети път сигурно. Можете да видите, ако ви хареса, можете да се абонирате в нашия канал. Ще има много изненади в канала и много видеа. Не мога да обещая за най-хубавото качество на видеото, но да се надяваме, че ще бъде хубаво. Понякога ще съм сам, няма да съм винаги с някой човек, който да е с мен да играем заедно, но понякога ще има. Няма да сме сами. И тук сме си направили армия от всякакви герои. Дени, да го пускам ли? Кое? Спешъл ли? Да. Той Ще го пусна. така ли? Ми добре. А с домейна? Не мога да го пусна заедно с него. Това бие много как това уби боса, човек. Не, това по-добре го пази за по-силните босове. Добре. Той колко демидж пие на макс? Той не е много, той не би много демидж. Ама спешъл. Да, защото не гледаш правилно. Чакай вие кой натисна. Бие 23 000 демидж на макс. Спешъл обаче има много добър. Всеки юнит има специално нещо, което прави. Ето, например, този си дава пари, а тези бият демидж. Има други подобни игри, това не е единствената. Като Anime Adventure и Anime Last Stand и тази. Нали, Anime Vanguards. Като лично на мен тази ми е една от любимите, но това не значи, че в бъдеще, ако искате, няма да направим на Anime Adventure или Anime Last Stand, тъй като са малко по-известни. Особено Anime Adventure. Пишете в коментарите, ако искате на тези игри, заедно с Дени да направим от Noob to Pro. Аз по принцип имам Legendary Key и подобни. Но пишете, ако искате такава поредица, както казах. Той все пак няма Legendary Key, някакви много силни бролери на юнитита. Тъй че ако искате, пишете.
Може, ако искате, даже може да направим състезание. Състезание? Да, Нубто Про. Звучи интересно. Какво ще кажете? Ако напишете коментар, всъщност ще направя ще го измислим и ще видим какво ще стане с тази поредица, ако искате. Тъй, че ако натрупаме бързо сабскрайбъри и подобни, определено очаквайте много видеа. Знаем, че в YouTube не става всичко ето така с щраки. Айде, вече съм най-известният човек в света. Знам, че не става така. Това, за да станем известни, се изисква постоянство и много работа, което би трябва да се отговори. И вероятно след минимум година може да съберем някъде, ако съберем към 100-200, ако съберем 500 сабскрайбера до новата година, имам и 500, не знам. Не съм сигурен точно колко че ще спускам видеята, но да се надяваме, че ще съберем повече абонати. И когато съберем повече абонати, вероятно ще измислим някакви нови поредици и нови неща в канала. Между другото, може да пишете за идеи за видеа в коментарите. Това не е лоша идея. Защото някой пък може да не си изчерпат идеите. То идеите винаги се изчерпват. Няма нищо вече. Не. Да. Малко им хрумна нещо, нека да поне да пишат. Ако искате на Кой е следващия бос? Аргон. Май така За него да пускам ли? Не. Няма смисъл. Защото имам много силата. Не дай. Добре. Така да обгренем малко Гошо. Пишете кой ви е любимия аниме герой. Да, забравих да ги спомена. Също така може да направим видео по аниме тематика. Но за сега ще помислим по тази тема. Но мисля, може би главно да остане канала на гейминг, или ако правим, може да направим нещо като стрим само за анимета или нещо от този сорт, само да стримаме на анимета. Но може и да стримаме, то по-скоро за видео игри ще е май по-добре. Не знам, ще го измислим. Не сме гледали чак толкова много анимета. Те не са толкова много, но са доста дълги. Като той е гледал Стефан, така се казва моя приятел. Той е гледал Blue Lock. Аз съм гледал One Piece, Solo Leveling, Bleach съм началото на TV сериите, Наруто, Боруто, One Piece, мисля, Demon Slayer и Jujutsu Kaisen. Аз съм ги изгледал всичките. Пак спря рекординг. Който те каза. Нищо, просто направи част 1 и част 2 и ще ги изпратиш и двете. Да. Много голямо са го направил. Буквално, вижте колко е добре направен. Ако скоча тук, има лимит. Ти правиш паркур. Сега за трети път ми спря рекординга. Трета част. Това е 30 минутно видео. Да. По принцип трябва да, ако мога да седи на кадрите с някаква програма, която трябва да изнамеря от някъде, защото
Не мисля, в смисъл ще е тъпо буквално замисля на едно видео да направя 3 части. Каткот може да си го инсталираш на... Капкът, мога да лаптоп. инсталирам капкът на това? На лаптоп? Да. Ми ще го преценя. Аре, рекордвай. Аз вече съм почнал. Здрасти. Здрасти, пак съм аз, нали? Пак е тук досадника, да досажа колко обича да снима. Не мисля, че вече мога да паркур. Така е него. Здравейте хора, аз съм най-безмисленият човек за вас. Аз съм тук за да ви кефим. Да се гледат на видеята. Правим ли паркур? Паркури? Аре, положен. То оставаше. Представяш ли да бяха направили да се може да се качи на въжето? Аре по травата. Щупиме травите на хората, да могат вода да имат. Айде, 100 килограмовия... Сега 100 килограмовата... 100 куб... Аре бе, 100 килограмовата ми мечка тук. Айде да щупиме тръбите на хората. Айде. Върху къщите. Айде. Това ще по-добре да. Айде, тук пазар ли има? Опа! Айде на пазарчето, малко... Той какво е? Пръст! То с пръст ли продава? Стълбички, гащите. Тук тези гащите ще са си служили тук. В интересно ми кога ще добавят и 6-ти. Ама те сигурно ще променят силата на героите, защото на 6-ти вече станат малко много силни. Окей, ето го. Минахме го, това е лесно. Отиде си. Думата не може да си каже. Понякога имаме така... Кога сме двама, даваме двама чалендж рекорди, получаваме двойно повече неща. Между другото, сега ще си лайка на Джулиас. Вече имам ресурсите. Това ще е много полезно, помежду другото. Знам, ще е много полезно. Той е добър сапорт. Сигурно, според мен, Джулиас е може би един от най-добрите сапорти. Не мога да се вземе вече. Аз съм си взел всички от миналият. Аз имам 5000 джема. Има ли някакъв хубав... Помежду другото, аз съм си взел горе хубави. Сега нека да видим индекса. Чакай. Secret Owl Card. Не знам кой... Пишете кой, защото не съм много запознат с новите апдейти от последния. От Годжо знам горе-долу кой е по-силен от тея. Но ако ме питате за най-силния от всичките, аз знам, че Иштар, която имам, е доста силна. И дори налеко е на Сукуна е вълва, който вече не може да се вземе, за жалост. Е доста силен. Не знам, заето тези тримата... не знам. Само Сейбър знам, че викат, че е добър. За тези горе-долу съм сигурен, по средата на мапа. Са добри, тази не я знам. Искам да видиш нещо. Какво? Искам да видиш нещо. Да. Къде си? По средата. Виж новата ми аура. Ти лайка на него? Да. Малко е странно. Аз имам доста... Забравих, ето тук можете... Ето тук още когато влезете имате... Ако не сте го клаймнали вече имате дейли рекордове и ачивменти. Не ме бутай в портал. Ладно. Откъде си е този портал? Тир 10. Аре отиваме. Айде. Не мога. Не. Как?
Как ни пусна? А? Не знам. Някак си ни пусна. Добре, хайде да почваме. What? Това ще бъде много трудно. Това так му ще видим Джулиас как ще се справи. Леден портал. Това даже не знаеш, че го има Ice Portal. Ора, то ще е лудак, сигурен съм. Има Годжо. Don't chance multiple unit damage multiple. Да, този има Годжо. И е 33 левел. Тоест, много ясно, че го има. Човек. 15 000 ден. За- Бра, това е Телевизора някакъв скин на Сонг Джино. Я го виж какъв е готин. Той е бъфа ли му? Къде? Той на монарх ли му? Има Сонг Джино на монарх. Секрет. Има и Сукуна. На монарх. На монарх? Ами добре, той е геймблинг. Той е pay to win. Казвам ти. Добре, вече официално съм сигурен. Сукуна на монарх с Сонг Джино на монарх. Между другото, Сонг Джино на монарх е много по-добър. Много добър. Сукуна, виж го бе, човек. Плюс 7 демидж. Фемилър. О, what? Дени Джулиус на първи апгрейд. Аз го макснах това. Кога го макснах? Брате, виж го, той е... Това ли е твоя? Да. Джулиус, да. Окей, вече. Аз го апгрейдвам. Окей, мисля, че на то ще му помогна. Знаете, на третия апгрейд... Дени на четвъртия апгрейд той ще маха 7000 демидж. Това не е много. Джулиус. На четвърти моя маха 7000 гожито. И моя Джулиус също. На 5 и 9000. Бля, какво ще направи? Значи майчо Джулиус са... 30 000 демидж на четвърти апгрейд. Кой? Брат, той има сейбър. А не, това е моя. Има и Годжо на Сола. Един монарх да няма. Така, това са... Оставаш и монарх на Годжо вече. Има Емили. Еми? Еми е. С видитър. Вика на 6 апгрейд Джулиус маха 11 000 демидж. Те колко махат? Брат, те имат 30 000 живота. 2 милиона. Толкова ви. Значи не трябваше да го подценявам. Ами ще го убие. Ама това е мини боса. А колко ли ще бие истинския бос? Окей, май трябва да спълна всички. Така на заден план да се знае, че... Не мога видя нищо. А това Дени, той сам го е минавал. Откъде си сигурен? Уби го. Ами, беше сам. Буквално. Само тоджитата не съм спанал.
Йо. Рекордваш ли още? Да. О, ле. Спокойствие малко. Леш. Се обърна. Дели, Джулиас на 8 апгрейд маха 20 000 демидж. Лаги. Как му? Знам, че лаги. Колко е FPS? 11. Джулиас на 9 апгрейд маха 22 000 демидж. Колко маха твоя Годжо на Макс? 40. Няма какво да го сравняваш. Колко? 40. 40. Защото Опа. Джулиас маха... Аз си го пуснах. И той. Защото Джулиас маха на Макс 28 000. Охо. Аре, на мен ми бъгна 0 FPS. Попусна миньонките. 0 FPS. Едно. 5 FPS. 4. Едно. 3. Не, аз сливкам. За първи път прави това. 2 FPS. На мене ми е едно. И не мога да помръдна, казвам. Едно. Аре да левкаме, какво ще кажеш? Окей. Ясно. Бъгна. Да. Мисля, че това е момента, в който ще приключиме. Надявам се видеото да ви е харесало. Това